Онзи ден разговарях с една наша съседка относно мирът и единството в света. Нищихме политика, нищихме военно дело, нищихме всичко, всичко и религиозни неща говорихме, и всичко говорихме и стигнахме до извода, че единство няма. Когато някой се опитва да налага единство, винаги трябва да е по неговия начин. И разбира се, има си хора, има си проблеми, има си караници, единство. Няма, няма единство на политическа основа, няма единство на религиозна основа, няма единство. В църквите ни няма единство. Ние преживяхме един много критичен период, в който заради. Едно заболяване, ни ваксини, ни неща. Църкви се разделиха, и какви ли не неща, хора се настроиха и ни срещу други. Политиката влезе в църквата и всякакви възможни неща. Политиката влезе в домовете ни, и там се изпокарахме. Религиозността влезе в домовете ни и там се изпокарахме, и няма единство, и няма единство, и няма единство. А пък, знаете ли, че има два белега по които Исус казва, хората ще познаят, че сте Мои. Първия, спомнете ли си кой е? Ако имате, любов помежду си. Втори, аз искам да ви го прочита. Това е Йоан 17 глава. Това е момента, в който Исус се моли за тебе и за мене. И не се моля само за тях, но и за онези, които биха повярвали в мене чрез тяхното учение, да бъдат всички едно, Както ти, отче си в мене и аз в тебе. Не само едно на приказки, ми както отец и сина са част от тая, и Святия Дух разбира, са част от тая света троица, мястото, където има това невероятно общение, невероятна любов, невероятно разбирателство. Представете ли си, това е молитвата на Исус за тебе и за мене. Да си единен. Както той и отец са единни. И обяснява. Така и те да бъдат в нас едно, за да повярва светът, че Ти си ме пратил. Сам Исус казва тук, че ако не сме в Исус, няма единство. А, може да си а, в някой път сме в религия. Дори в тази църква стоиме, но имаме религиозност в нас, но не сме в Исус. Когато тръгнем да разговаряме за прошка, за спасение, за такива неща, за личността на Исус, да, знаем теорията, знаем нещата, които са, обаче докосвали твоето сърце до степен ти да се смириш и, както казва Словото, да се съраспнеш с Него и не вече ти да живееш, а Той да живее. И живота, който сега живееш, да го живееш с силата на Божия Син, който умрял и е дал живота си за тебе. Преди малко една от песните, които пяхме, не знам когато пеем, дали осъзнаваме какво пеем. Реших с вяра да следвам Исус. Исус, знаете ли как продължава? Няма път за мен назад. После другата песен бяхме Твоята слава да дойде върху нас и ние да бъдем в Твоята слава. Когато четеме Библията, ние разбираме, че Божията слава е доста страшно нещо. Исаия Бог му дари едно от най-тежките послания, които трябваше да носи на народа. И Бог му каза, докато го носиш, никой няма да те слуша. Докато го носиш, нищо няма да стане. И казва, до кога ще трябва това? И Бог казва, до края, докато свърши всичко. Но за да носи това слово, толкова тежко слово, той трябваше да види Божията слава. И първото нещо, което става в живота ти, когато видиш Божията слава, е виждаш себе си. И реакцията на Исаия не беше да си направи селфи с ангелите там и с Божието присъствие. Реакцията на Исаия каза беше горкоми. Думата всъщност е разглубен съм. Всичко, което ме държи, физика, психика и тия работи, те се разпадат. Защо? Защото очите ми видяха Господа, Бога на славата. И това е нашия купнеш, между другото, да видим тая слава. И това е радостта ни и, и начина по който виждаме и, и нещо това става е когато има единство между нас, изразено в любов, в общение с Исус Христос. Темата днес ще бъде имаш ли съзнание Христово. Защото както Исус казва, ако те не са в нас, не може да имат единство. И ако нямат единство, светът няма как да познае, че аз съм пратен от тебе. И днеска апостол Павел вдъхновен от Бог ще ни говори за тия неща, какво означава да имаш съзнание Христово, някои преводи е ум Христов. Имаш ли такъв ум, който беше у Исус Христос? Проблема на повечето християни, проблема в църквата Филипи е бил това. Няма единство. Между другото, в книгата Филипяни, посланието към филипяните, няма нито един правоверен проблем, т.е. да вярваш в правилното нещо. Нарочно използвам тая дума, не е православен относно нашите брати и сестри, говоря за правоверен човек, който се мисли, вярва, който вярва в правилното нещо. Една забележка няма. Относно криво учение или тези работи, обаче има проблем с единството. Което означава, че да вярваш правилното нещо не винаги е гаранцията, че, че ще има единство. Трябва ти съзнание или ум Христове. Филипяни 4 глава, апостол Павел каза, моля е водия и синтихия да бъдат единомислени в Господа. Явно, две от стрите в църквата имало конфликт. Първо Коринтини апостол Павел казва, някой от хлоините домашни, от домашната църква на Хлое, ми известиха за вас, братя мои, че между вас имало разпри. Пълната така в по същото послание първо Конити ни Павел казва и добре е да има разпри, защото така се разбира кой е истински и кой не е. Много странно, много интересно. Проблема какъв е? Няма единство, защото няма любов. Църквата в Ефес откровение казва зная твоите дела, труда и търпението ти, че не можеш да търпиш лошите човеци, Изпитал се у нези, които наричат себе си апостоли, а не са, и си ги разкрил като лъжливи. Т.е. ти имаш правата вяра. Имаш търпение и за моето име си издържал. Минал си през изпитания, гонения, ако ще ти има чиничество за вярата, това е фразата, която се използва, и не си се уморил, не си се уморил да изобличаваш лъжливото, не си си умрил, да страдаш заради вярата, не си си умрил, обаче Бог имаше проблем с тая църква. Но имам това против тебе, че си изоставил първата си любов. Възможно ли това да е вярно за тебе и за мене? Спомнете си момента, когато за първи път чухте благата вест по начин, по който тя беше блага за вас. Божията святост ви бе разкрита чрез Божия свят и дух. Вие не може да го разберете това. Автоматично вие сте осъзнали горкоми, горкоми, горкоми. Аз съм грешен и живея с хора, които са грешни, ама аз съм най-големия грешник. Спомните ли си апостол Павел градацията в неговите послания? от всички апостоли най-долния, от всички Божии хора най-долния и накрая от всички човеци най-големия грешник. И момента в който ти си се покаял, понеже си осъзнал, че с твои сили, каквото си пробвал, нищо не става и си се обърнал за помощ, защото Святия Дух ти е изявил прелеста любовта Божия чрез Неговия великолепен Син, наш Господ и Спасител. Исус Христос, и ти е изявил, че не е чрез дела, за да не вземеш да се хвалиш, а е по милост Божия, чрез вяра в делото на Спасителя Исус Христос. Каква любов е тръгнала във вашето сърце тогава? Аз някой от вас си спомням, когато сте повяр, та вие <съща> видвахте, звъняхте и питахте, ще има ли църква в понеделник? Не трябваше да убеждавам, че понеделник на мен ми е почивен ден. Питахте кога е следващата, кога е това. Имаше, имаше едно рипане във вас, една радост в, в, в нас. Един купнеш. Обаче с течение на времето, не знам защо, случва се, ще кажеш, че отиваме в едно плато на равност и накрая нещата отиват надолу правоверни сме, да, четем Словото, идваме на проповеди, слушаме, изпълняваме това, молим се, четеме и това. Ставаме като църквата в Ефес да, и дай като наплюят за вярата, ние устояваме. Някой път си казваме, Господи, защо? Защо? Уж като повярваш с спасищи и думати, Исус каза, първо ще дойда с меч. И ще настроя съпруг срещу съпруга, деца срещу родители и тия неща. Някой път ние ги изпускаме тия работи и сме готови да правим компромис с вярата и така изтърваме едно невероятно Божие благословение. Първо мече, който идва чрез вярата в Исус, след това идва единството и любовта, която те идват. Някой път ние не издържаме. Въпреки, че Господ е казал устоявай. И какво се оказва, че всъщност ключе не е само правилната вяра, Ключа не е само да страдаш заради вярата, въпреки че това е огромен а, у, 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 белек, дали вярата ти е истинска, като ти нагреят, дали ти продължаваш да устояваш във вярата си, оказва се, че Бог търси нещо друго. Първата любов. Огъня на любовта между тебе и Бог Божия огън не е спрял. Той е вечен. Божията любов към Тебе не се е смалила, не се е намалила. Бог не те обича по-малко или повече. Той не е дволичен, Неговата е една и съща. Някой път Ти, без да искаш, и аз без да искаме в нашото правоверие, в нашото а, разбиране, за устояване във вярата и тия неща, изтърваме най-важното, че християнството е едно взаимоотношение с Господа. Една връзка. Знаете ли Библията, какво казва относно края на Твоя и Моя живот като християни горе в Божието присъствие? Как сме наречени ние там? Невяста. А той е наречен младоженеца. Ама между невяста и младоженец няма а, правоверие и право, а, мъченичество и такива работи. Да, той е част от това, но това не е основата. Представете си да с вашата съпруга всеки ден да слагате по една роза на маста, обаче никой да не се виждате с нея. Началото ще й хареса, обаче после ще си каже, тук нещо не е наред. Mm. Да й казвате, че обичате, но няма милувка, няма време заедно, няма това, няма онлайн. накрая ти ще си каиш, бе нещо не е наред. Тук и Бог точно това казва на църквата в Ефес. Зная делата ти, всичко знам, труда ти знам, битките с лъжливи учители, всичко знам и си изложил лъжливи учители, си го отхвърлил и това и това. Обаче, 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 аз търся сърцето ти. И това е реалността за тебе и за мене. Затова Исус казва, по това ще ви познаят, че сте ма ученици, ако имате любов помежду си. Апостол Йоанн какво казва? Не може да кажеш, обичам Бога, а мразя Братци, такъв човек е лъжец и истината не е в него. Та, какво искам да, да покажем, или брати какво Словото ни казва? Любовта на Бога минава през общението с братята и сестрите, само когато имаме съзнание в Христос. Без това нещо ще има едно невероятно лицемерие, в което ние дори ще можем сами да се объркаме. Нека да разгледаме текста. Ще ви помоля първо да се изправим в уважение към Словото и да го прочетеме. И така, казва апостол Павел, ако има някое насърчение в Христос или някое отеха в любовта и общението в духа, или някое милосърдие и състрадание, направете радостта ми пълна, като имате една мисъл, като стоите в една и съща любов и бъдете единодушни и единомислени. Не правете нищо от партизанство или от щеславие, но нека всеки със смирено мъдре смята другия по-горен от себе си. Не гледайте всеки само за своето, а всеки и за чуждото. Имайте у себе си същото съзнание, което беше у Христос Исус, който като беше в Божия образ, пак не сметна, че трябва твърдо да държи равенство с Бога, но се отказа от всичко, като взе на себе си образ на слуга и стана подобен на човеците. И като се намери в човешки образ, смири себе си и стана послушен до смърт, даже смърт на кръст. Затова и е Бог го превъзвеси и му подари името, което е над всяко друго име, така че в името на Исус да се покуни всяко коляно от небесните, земните и подземни същества и всеки език да изповяда, че Исус Христос е Господ – за слава на Бога Отца. Затова, възлюбени мои, както сте били винаги послушни, не само в моето присъствие, но сега много повече при моето отсъствие, изработвайте спасението с страх и трепет, защото Бог е който според благоволението си действа във вас и да желаете това и да го изработвате. Вършете всичко без роптания и без пререкания, за да бъдете безукорни и незлобливи, непорочни Божии чеда сред опако и извратено поколение, между които блестите като светила на света, като явявате Словото на живота. Може да ми мили брати и стри. Апостол Павел тук дава едни насоки и е толкова прекрасно Божието Слово, че не ти дава само теорията, величието на Христос, Божиите неща, ами ти казва това нещо, когато го осъзнаеш какво трябва да произведе в тебе. Щото много често си казваме моята вяра истинска ли е или не е истинска. Аз истински повярвал ли съм или само съм се съгласил с група от истини, които казвам, че това е моята изповед, на вяра. Или, или, има нещо повече. Е, Библията казва, трябва да има промяна в живота ти. Божията любов, която те е извадила от царството на тъмнината и те е преселяла в царството на Божия възлюбен син, царство на светлината, носи промяна в живота. Не може да си минал от тъмнина в светлина и да няма промяна в живота ти. Не може, мили братко и сестро. И тук апостол Павел ще ни даде няколко съвета на тези от нас. Между другото, текста, който прочетахме, Филипяни, 2 глава, от 5 до 11 стих, е една от първите изповеди на вяра. Когато аз бях в семинарията, моя професор ми казва, всички вика, трябва да знаете апостолския символ на вярата. Обаче преди това, трябва да знаете изповедите, които са споменати в Библията, защото това е дадено директно от Бог. Другото е синтенция, която хората са направили, не че е грешна, но едно е Бог вдъхновеното, друго е направеното от човека. Не може да прескачаме едното и другото. Апостол Павел казва, може ли? Да. И така, ако има някое насърчение в Христос. Въпросът, който трябва да се зададем е, имаме ли ние насърчение в Христос едни с други? Насърчаваме ли се? Когато се събираме, какво дискутираме? Това е много важно, мили братя и стри. Ние нямаме време за губене. Живота е кратък. Да, ние си мислим, че живеем 70-80, но онзи ден си говорих с една сестра от църквата и тя каза, брех, как се изнизаха 80 години. Аз си казвам глупости. Аз съм на 45, има още 40, но съм уверен, че в даден момент аз ще кажа брех как се изнизаха, ако Господ ми даде 80. Как прекарваме нашето време? Говорим за единство, говорим за любов. Апостол Павел каза, това нещо да стане насърчение в Христос. Когато се събираме, за какво говорим? Окоръжаваме ли се? Насърчаваме ли се? Защото искам да ви кажа, в насърчаванията си, в разговорите, където Христос се издигнат, дори да сме седнали на кафе, дори където и да сме, чуйте книгата еврейка какво казва, се укрепват немощните ръце и отслабналите колене и се прави за краката прави пътища, за да може куцото да не се отклони, но напротив да бъде изцерено. Когато Христос се издигнат, той дава изцерение. Помните ли както Моисей издигна змията в пустинята? В един разговор Христос не е ли издигнат? Ние може да си говорим за каквото си искаме. Само когато Христос е издигнат. Той продължава апостол Или някоя отеха в любовта. Вижте какви прекрасни думи използва апостол Павел. Насърчение, отеха. Какво значи отеха в любовта? Ако теб те боли и мен ме боли. Това е момента, където ние състрадаваме едни с други. Автора на евреи ни казваше, ако спомните 12 глава, помнете тези, които страдат, понеже и вие сте в тяло. И вие все още минавате през страдания. Радваме ли си, когато и те се радват? Плачим ли, когато и те плачем? Никога не трябва да оставяме, брат или сестра, да страда сам. Тогава е момента, когато се отварят врати поради немощта на атаки от сатана и всякакви такива неща. Апостол Павел дава нататъка. общение в духа. Значи обърнете внимание на градацията. Насърчение в Христос. Ако имаш насърчение в Христос, идва любов. Любовта какво носи? Отеха. Следващата стъпка е общение в духа или някое милосърдие и състрадание. Когато ние се събираме, сред нас е Божието присъствие. И ние имаме привилегията да имаме общение в Духа. Предния път го казах, пак искам да го спомена. Мили брати и стри, когато се събираме, и дали е кафе, дали е ядене, дали е това, това не е най-важното. Някой път съм в, а, на посещение при хора от църква и двамата или единия от тях няма време да стои на масата постоянно. Отива, зима, носи, прибира, отива, зима, носи, прибира. Но ние нямаме общение. Да, наядахме се накрая всички. И е много вкусно. Стомаха са напълни. Ама сърцето? Ами душата? И това много често ми е болката. Дори някой път си казвам, ще ходя да посещавам хората, без дори да им казвам, защото като им кажа, то почват и ни приготовления. Благодарен съм за това, мили братя и сестри. Но моята цел като пастир е една, да ви издигна в Господа. Двамата да се издигнем, когато общуваме, да имаме насърчение в Христос, да имаме отеха в любовта, да имаме общение в духа. Или милосърдие, или състрадание. Църквата не е организация. Няма никакъв проблем братя и стри да се прегръщат. Няма никакъв проблем да се ръкостискат и да се радвате, когато се видите. Ма той ти е брат и сестра в Господа. Не знам дали осъзнаваме това. Когато четем Библията, когато четем за Авраам, когато четеме за Давид, когато четем за пророк Исаия, те са ни роднини по вяра, братя и сестри по вяра, род, естир, които и да съсетям. И когато ние четеме, ние четеме историята на братята и стрити, които са живяли живота си с Господа. И в техните ни успехи ние състрадаваме, в, тех, в техните успехи ние се радваме. И накрая затваряйки Библията, всъщност то нещо живо започва да работи в тебе. Кое е това нещо? Единството. Основано на да имаме Христовият ум. Толкова е важно това нещо. Техния купнеж в Стария Завет, особено книгата еврея обяснява, беше да търсиш спасителя, да търсиш мисията, да видиш невидимия, да търсиш вечния град, да търсиш това, да търсиш това. Твоята е моята надежда, четейки словото, отваряйки словото, говоряки един с друг, е да се насърчиме в спасителя. Там е радостта ни, там е единството ни, там е любовта ни. 150 години след Христос, един от църковните отци, казва се Тертулиан, описвайки реакцията на външните хора, когато видят християните, той казва, когато ни видят, те казват един на друг, виж колко се обичат помежду си, преди още да се се запознали. Един пресен пример ще ви дам. В момента Каси се от нашата църква ще се омъжи за момче, то не в момента ми се няколко месеца, може да ги поздравите предварително, ако искате. А, вчера аз се запознах за първи път с техните родители. Ами нямаше разбиване на леда и такива работи. Защо? Защото имаше нещо, което е много по-близко от обикновена дори родствена връзка общението в духа. Единството. В Христа, насърчението в Христа. Нямаше странен момент, нямаше труден момент. Защо? Защото нашата основа е Той вечният. Ние сме братя и сестри в Господа. Та, когато четеме Библията, братя и сестри са там, когато се срещаме с братя и сестри има единство има любов, и тогава ти усещаш аромата на Божията любов в Твоя живот. Църквата се характеризира, че това са хора, които се обичат, понеже Христос ги е възлюбил. И Павел каза: Ако във вас има насърчение в Христос, отеха в любовта, общение в духа или някои милосърдие и състрадание, направете, след това направете радостта ми пълна, като имате една мисъл, като стоите в една и съща любов и бъдете единодушни и единомислени. Обърнете внимание колко често се повтаря тая дума. Една, една, един, една, една. Тоест Павел казва, ако имаш насърчение в Христос, ако имаш отеха в Неговата любов, ако имаш общение в Духа, ако има милосърдие и състрадание между вас, само тогава може да има единство. Няма как иначе да има. Винаги идва стих първи преди да дойде стих втори. Да, единството би трябвало да го има без да го споменаваме, обаче апостол Павел казва ако, ако ги има тия работи, тогава направете радостта ми пълна. Представете ли си да, да чуваме тия работи за единство, за насърчение, за една мисъл, една и съща любов и за замевънка и ставаме крокодили. За едно нещо, че някой не е пресекал или не е дал мигач или говоря за банални неща, ние лудваме. Нещо, нещо не е наред в нас. Апостол Йоан към края на живота си, в трето послание към Йоан, пише следното, няма по-голяма радост за мен от това да слушам, че моите чеда ходят в истината. Та до тук можем да заключим и стри, че красотата на християнския живот не е в правоверието. Не е в страданията за вярата, те са важни. Но красотата на християнския живот е в единството между християните, основано на Божията любов и жертвата на Исус Христос. По какъв начин става това? Значи Павел каза, ако имате насърчение, отеха в любовта, общение в духа, милосърдие, след това бъдете единомислени. Защо? Как става това нещо? Не правете нищо от съперничество, а, чита, ам, искам да почита съвременен превод, защото някои думи може да не ги помалите хора. Не вършете нищо от егоистични амбиции и празно високомерие а със смирение гледайте на другите като на по-добри от вас. Има ли сте момент, когато се срещате с човек и а, накрая се оказва, че цялата ви среща е била, защото те искат нещо от вас? Бе, са видим да изпим едно кафе и отколко време не сме се виждали и накрая, чакай да ти кажа какво ще стане, аз имах наскоро такъв проблем с една моя бивша а, учителка, Гоше да се видим, от толкова време не сме се виждали, няма проблем, викам, заповядайте в църква, ще имаме прекрасно време. Дойдохме в църква, тя извади ни бумаги и почна да ми говори за работа, която тя върши и, и разни такива неща. Та. Да. Апостол Павел казва, ако имате общение, ще има единство. И когато дойде единство, то се характеризира с нищо не правиш от съперничество. Не се надцакваме и ни други. Нямаме егоистични намерения, напротив, считаме други за по-горен от нас. Представете ли си, това да стане реалност за всеки един от нас през цялото време. Това, до което апостол Павел описа, не гледайте само своето, а всеки за чуждото. Това, което апостол Павел описа, се нарича съзнание Христово. Вижте как, как градира. Първата част е какво трябва да, да има единство между хората. Говори за единството. Втората част казва: Това единство става само когато имате, между вас самите имате това единство. И четвъртата част казва: То започва от всеки един от вас. Има такава фраза: Дайте да дадем. Чували сте такива фрази? Бе, да се съберем там, ще едем всеки по 5 лева и ще направим нещо. Никога тия неща не стават. До момента, в който ти ни кажеш, аз ставам, и аз започвам, и аз поемам, и аз върша това нещо. Апостол Павел казва, почваш от своето. Почваш от себе си. Почваш от себе си и надграждаш за, за общото. И накрая той казва, искам да ви дам примерът на съзнанието на този, на който искам да имате това съзнание. Имайте у себе си същото съзнание, което беше и у Христос Исус, Спасителя, то, което е дал живота си за Тебе. Царят на царете, господарят на господарите начинателя и завършителя на твоята вяра. Той е най-великия, той е в лоното на отца, той има Божията слава, но апостол Павел казва, искам да ви покажа как това, което изборих от първи до четвърти стих, стана реалност в неговия живот. Който, като беше в Божий образ, което означава, че когато погледнеш към Божия син преди въплощението, ти си виждал Божията слава в своята си пълнота. Книгата Еврей казва съвършен образ на Неговото естество. Бог Отец, Бог Син, Бог Святи Дух, който като беше в Божия образ, пак не сметна, че трябва твърдо да държи равенство с Бога. Сега, ние си имаме някои привилегии в света, в който живеем, в културата, в която живеем, заради това, че сме източна, западна част, които и да са. Има някои привилегии, които не си ги даваме. Дори в Конституцията сме си ги записали. Нали? Имаме си права. Права на вероисповедание. Никой не може да осъжда за това, което, което вярваше. За жалост дори да е глупаво. А, имаме си права, всеки има право на медицинска помощ, всеки има права на, на вода, зато и като не си платите тока а, или водата, извинявайте, не ви спират водата, защото това е човешко право, ме ви изпращат частен съдебен изпълнител или вкарват съда, за да вас осъдят, докато си платите. Но не могат да ви спрат. Това, това, са права. Нашия Господ и Спасител имал привилегии, права. Представете ли си, всички ангели са се кланяли на него. Михаело, Гавраил, виждайки го, са прекланяли глава и са казвали достойне велике. Прочетете откровение да видите как ни се открехва вечността Та небесна сцена, която е вечност, тя в момента върви там. Всичко се покланя на Агнеца и на Отец. Всичко се покланя. И когато ни се каже, той не сметна да държи твърдо, твърдо да държи равенството с Бога, това не е просто, това е нещо невероятно. Ние няма да можем да осъзнаем дълбочина да тази част, мили братя и сестри. И проблема, проблема, който прави всичко това много скъпоценно за тебе и за мене е, че начина, който Бог определя за твоето и моето спасение е като пожертва своя възлюбен Единствен син. Като беше в Божия образ, в Божията слава, с всички привилегии, всичко му се кланяха, пак не сметна, че трябва, че трябва да държи твърдо равенство с Бога. Тоест, няма. Исус не е казал няма. Защото сега ние знаем това. Сега ние знаем, че поради това, че той не е сметнал твърдо да държи равенство с Бога, ние имаме нашето спасение. Било е или Исус в Неговата слава и удобство, и аз в Ада, или Исус на смърт, и на мен да ми даде, бъде дарено оправдание. Толкова са тежки, толкова са заредени тези, тези стихове. Един автор казва а, най- Недостойното сравнение е, когато вие сте на война, имате ваш войник, който е посредата между двата окопа на противниците и той е ранен, и той е на умиране, и вие имате избор. Да отидете, да го вземете с цената на живота си, защото знаете, че ще стрелят по вас, или да го оставите там, пък ви да сте си на безопасно. Той казва, при Исус беше по-страшно. Той отиде, знайки, че ще умре. Толкова е велико Твоето и моето спасение. И тези стихове от Евреи 9 глава, мили брати и стри, никога не трябва да ги забравяме, че Бог не пожали своя син. Колко силна дума е използвана. Не пожали. Пък ние знаем този стих, Както баща жали децата си, така Господ жали ония, които се боят от Него. И изведнъж не пожали своя Син. Мили братко и сестро, заради това си заслужава да пребъдваме в Словото, заради това си заслужава да пребъдваме в общение с братя и сестри, лично размишение, ходене на църква, общуване, издигане на Христос, окоръжаване в Христос, заради тая чудна и невероятна любов. Но се отказа от всичко, като взе на себе си образ на слуга и стана подобен на човеците. Думата отказа, буквално и думата изпразни. Това е една кофа, която се излива. Какво означава това? Исус Христос, който цялата слава принадлежи на Него, всички му се кланят, всичките сили са Него и Той е всевишен се, мощен се, властен, Той е единородният на Отца, решава да не използва за нито един път своята слава, за своя собствена Изгода. Какво означава това? Бог, който създаде плацентата, стана бебе в плацента в отробата на Мария. Плацентата расте с един милиметър на ден. Вечния, той, който е създал Вселената и всичко, което е в нея, се е смирил до такава степен. Текст Библията ни казва, че той заспива, умаря се. Но той не уморим, не знаем това. Но заради тебе и мене. Всички божествени привилегии и качества, които има, той се отказва от тях, за да може да стане като тебе и мене. Исус не живееше като всезнаещ. Той трябваше да расте. Чуйте Лука какво казва? А Исус напредваше в мъдрост, в ръст, и благоволение пред Бога и човеците. Исус се измаряше. Йоан 4. Уморен от пътуване, Исус седна на кладенеца. Той можеше да е всесилен. Успокоява вълните, успокоява морето, изцерява болести по безжичен път. Иди си. Твоята вяра те изцери. Синът ти е изцерен, дъщеря ти е изцерена. Но няма силата му да си я ползва, за да слезе от кръста. Той, на който ангелите му се кланят, позволи хората да го плюят. И да го плюват, и да го псуват. Помните двамата, които бяха на кръста. В началото и двамата го оплюваха, накрая единия се опомни. Помните първо Ако си Божий син, спаси себе си. Слез от кръста. Направи това, вид... това чудо. Всички ще повярваме в тебе. Но Исус знаеш, че работата не е за чудеса, а за спасение на човешката душа. Той можеше да е все присъстващ. Бог е такъв. Бог е днеско тук в църквата в Казанова, в църквата в Сливен, в Пловди, в Пазарджи, където и да е, навсякъде е той. Обаче се ограничи да дойде в една област. Земята, където е държавата Израел. За определен момент от човешката история. Той беше безсмъртен. Обаче позволи да бъде убит. Той беше безгрешен и понесе греховете на целия свят върху себе си. Когато го арестуваха, спомните ли си какво каза? Петър тръгна да сече уши там, човек каквото може прави. Исус каза, чакай, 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 чакай. Това не е живота, който трябва да се живее. Аз ако искам, 12 легиона ангели мога да докарам. Знаем в Стария Завет, че само един ангел унищожава 185 000 на армия. Аз мога да докарам 12 по 4 000 от тях. Мога да възмачкам всички. Но не. Защо? От любов към Тебе и към Мене. Помните ли, когато Исус беше изкушаван в пустинята, огладня? Сатана дойде и му каза, камъните, хляб, хапваш си, проблемът ти е решен. Обаче Исус знае, че ти и аз не можем от камъка да направим хляб. И той трябваше да състрадава във всичко с нас. И не го направи. Но когато трябваше да нахрани 5000 и после 4000, спомнете си, от 5 хляба и 2 риби направи с чудното си божествена сила. Та Исус стана човек. Огладняваше, ожедняваше, страдаше, изкушаван, безсилен. Защо? за да бъде Спасителят. Твоят и моят Спасител. Какво означава това? Представете си, че от утре вие трябва да се смирите и да станете къртица. И да живеете така. С всичко, което имате. Ама някой ще ама ние сме корено различни. Аз си картиц. О, ма той, Исус е коренно различен. И Божията слава, и Божието величие е коренно различно. Но Неговата любов към Тебе. Заради това той не е сметна, че твърдо трябва да държи равенство с Бога, но се отказа от всичко. Тук вижда е момента на доброволност. Отказа се от всичко, взе на себе си образ. Образ на слуга и стана подобен на човеците, като се намери в човешки образ, смири себе си и стана послушен до смърт, даже смърт на кръст. Обърнете внимание на контраста, който Божието Слово казва. Беше в Божия образ, след това стана образ на слуга, след това стана човешки образ, след това отиде на смърт и каква смърт най-долната на кръст. Та, разберете ли какво прави апостол Павел? Той казва в първите няколко стиха. Хора, Укоръжение в Христос, общение с духа, уверение в любовта си един към друг, да няма партизанство между вас, да има единство, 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 единство и то започва първо от тебе. Ти да осъзнаеш, ти да осъзнаеш, кой е Бог за тебе и ти да имаш Христови уми да тръгнеш. И след това той казва и погледнете го, вашия Господ, Христос Исус, твоят и моят спасител. Освен всичко това, значи Божия образ, стана слуга, стана човек на смърт, смърт на кръста, стана и отказа, смири и послушен. Обръщате ли внимание с какви фрази апостол Павел използва? той казва, за да изпълните от първи до четвърти стих това нещо, вие трябва да станете като Христос. Смирение, послушание, не всеки да гледа само своето си, но да гледа и чуждото. Това е момента на образ на слуга. Исус не гледаше своето си. И всичко това стана доброволно. Отказване, смиряване и послушание. Това са глаголите за твой и моя християнски живот, мили братко и сестром. Необикновено ги победа, такива са ни нашите глаголи, така си ги променяме. Мачкане, тъпчене, побеждаваме, казваме на дявола да млъкне и всякакви такива някой се извинявам се, глупости. Когато Твоя Спасител, най-великият, ти казва, отказваш се от Твоите си привилегии, смиряваш се и ставаш послушен. Сега, Христос, за да се смири, много трябваше. Ти аз да се унизим, да се смирим, Малко ни трябва. Ние самите знаем какви сме в себе си. Обаче гордостта е това нещо, което ни прече. Между другото, да се откажеш от привилегии, да се смириш и да станеш послушен, имаме написано, че по онова време, в, римскито, в римско време, това са били качества, които са били най-презирани в обществото. Та когато апостол Павел каза, отказваш се от привилегиите си, примиряваш се и смиряваш се, ако има римлянин, който е стоял там, той си казал, чакай бе, това е най-лошото нещо, което нашата култура казва, че може да стане един човек. Место да се държи на привилегиите, да се изисква правата и всички тия работи, ти накараш обратното. Павел казва, чакай, аз не съм свършил. Вижте как продължава нататък. За това, и Бог го превъзвеси и му подари име над всяко друго име. Заради това послушание на Спасителя. Той стана името, в което се спасяваме. И в никой друго име няма спасение, освен в името на Исус Христос. Божията слава се вижда в жертвата на Христос. Божията сила се вижда на кръста. Божието величие, Божията любов, Божията милост, абсолютно всичко се вижда в делото на Исус Христос. Затова Бог го превъзвиси и му подариме, което е на всяко друго име, така че в името на Исус – да се поклони всяко коляно от небесните, земните, подземни същества и всеки език да изповяда, че Исус Христос е Господ за слава на Бога Отца. Мили братко и сестро, не знам дали осъзнаваш. Ти си и аз едни от първите, които сме изпълнили този стих. Че сме преклонили глава пред Исус. Че сме дали живота си на Него. Че казваме, не нам, не нам, не нам, но на Твоето име да бъде слава. Това и апостол Павел каза. В първите стихове той каза: Бъдете и бликащи от любов и единство. Защо? Заради Христа. Заради Него. Той го направи. Вижте Неговия пример. И Бог така го издигна, че. Накрая целият свят ще изповяда, че Той е господаря на света. Целият свят ще преклони коляно пред Него. И между другото, вие сте първите, едни от първите, които направят това. Те първа едва останалата част от света, която ще го направи. И когато ти осъзнаеш това, мили братко и сестро, колко си специален в Божия план, че си част от този велик Божий план за спасение, започна от Аврам и продължаващ. През Исус Христос и в Исус Христос. Апостола продължава и казва За това, мои, за това, възлюбени мои, както сте били винаги послушни. Ние сме първите, които сме били послушни на спасението, което Бог дава. Първите, които сме преконили коляно, едни от първите, които сме изповядали, че Исус Христос е Господ, в нашия живот. И Павел казва, Вие сте показното. Вие сте рекламата. Спомняте ли си молитвата на Исус в Йоанна 17? Господи да бъдете едно, както и ти и аз сме едно и те да бъдете едно в нас, за да може света да познае, че ти си ме пратил. Рекламата на Исус сме ние в нашето единство. По това ще познаят, че сте ученици. ако имате любов помежду си. Рекламата на Исус е любовта, която е в нас. И там ние се объркваме. Защо? Защото нямаме съзнанието на Христос. Чуйте апостола как продължава. Не искам да сте лицемери. Не само в Мое присъствие. Не само като дойда или като дойдат гости в църква, ние да сме най-святите, най-великите и това. Постоянно искам да е това. И у вас, не само на църква, да си верен на Бог. И у вас, и в трудните ситуации, и в лесните ситуации, по всяко време, във всяка една ситуация. И накрая Той казва: Нека и да задълбаем, защото това спасение е чудно. Той казва: изработвайте спасението си. Много е важно да осъзнаем, думата не е отработвайте. Ако думата беше отработвайте, т.е. Исус е направил 90%, или Исус го е започнал и ти трябва да го довършиш с твоите дела, има проблем там. Исус не ти е спасител. Не можеш да наречеш Исус спасител. Щото ти завършваш спасението. Затова книгата еврей казва, той е начинателя и завършителя на нашата вяра. Какво означава изработвайте спасението? Синонимите, които са използвани в Библията, са подхрамвай, стимулирай. Тоест, ако Бог е светлина, аз трябва да живея в светлината. Ако Бог е милостив, аз трябва да бъда милостив. И тук идва въпроса, ама аз да са насиляли да бъда милостив или какво да правя? Прекрасното на вярата в Бога е, че в момента в който ти се покажеш за греховете си и го приемеш за твой Господ и Спасител, истински, Бог ти дава Святия Дух, който е Духа на всяка истина. И ако трябваше ти изобличи, ако трябваше те наставли, ако трябваше ти припомни Христовите думи. И това е прекрасното. Но как се изработва това нещо? А, между другото, Филипяни 1.6 е казва, като съм уверен именно в това, че онзи, който е започнал добро дело във вас, ще го съвършенства до деня на Исус Христос. Тоест, тук не става просто ти да си доизработваш спасението. Изработвайте спасението с страх и трепет, защото Бог е, който според благоволението си действа във вас и да желаете и да го Изработвате. Божието благоволение е ти да намираш радост в взаимоотношението, във връзката си с Бога. И започва да описва. Вършете всичко без роптание и без пререкание. Има Имали си такъв момент. У, той е колко го мразя. И може думата мразя да не е така, ама той е колко го пренебрегвам. И друг ти казва. А, и аз го пренебрегвам. Да съберем заедно. И ставате банда без пререкание, без роптание да става всичко между вас. Защо? Заради Христос. Защото ако у вас нещата стават с роптание и пререкание, тогава ти не можеш да бъдеш безукарен и незлоблив и непорочен. Ами ставаш такъв, какъвто не трябва да бъдеш. Опък и извратен по отношение на връзката си с Бога. Там е проблема. Накрая автор завършва Нашата роля е да блестим като светила на света, като явяваме Словото на живота, като явяваме Христос. И завършвам с, с тази фраза. Какво означава да, сме, да блестим като светила на света в древността. Това е бил начинът по който хората са се ориентирали с посоките. Примерно, мъдреците с звездата. Следват звездата, светилото и стигат до Исус. Хората са се опътвали по Северната звезда и тия работи. Обаче днешно време ние го разбираме по друг начин. GPS, нали така? Почти всеки телефон, ако имате смартфон, има тая тая опция, човека го взима и казва, искам да ида до Пловдив, до Пазарджик, до Ерикарес и вкарваш адреса и стигаш до там. Има GPS-и, и това от опит го казвам, които нас по път за Първомай към, към македонската граница са ни вкарали в една нива, където няма път. Ние виждаме Първомай и светлините му, обаче не може да отидем до там. Твоята и моята роля, мили братко и сестро, е да е GPS, който да води хората до Христос. А не накрая в нивата и отдалеч, ето видя ли, ей там е Исус, помахай му, зарадвай се, голяма работа и стръгвай. Не, нашата роля е чрез силата на Святия Дух да бъдем като светила, които да водим хората до Христос. Как става това нещо? Като явяваме, текста, като явяваме Словото на живота. Не може да се призна... осъзнаем ли брати стри, колко скъпоценно нещо Господ ни е оставил, когато ни е дал Словото си. А ако не го четеме, какво ще кажем на хората? За Господа, как ще им разкажем за пътя? Ма ни ще им говорим за града, който е там горе и само ще махат. Те искат да стигнат до там. Защо? Защото осъзнават, че няма любов и няма единство. Купнеят за това нещо. Господ го е вложил. Купнеже единството е само когато имаш Христовото съзнание. Да се четеме Словото. Какъв е призива, който можем да отправим за следващата седмица? Първото е да осъзнаем, че ние сме GPS. Искаме или не искаме. Ние можем да бъдем хора, които вършим без роптание и без пререкание и ще станем безукорни и злобливи, непорочни, или няма да бъдем такива и ще станем опаки и извратено поколение. Нека да прекараме всеки ден в молитва, молейки Господ, прочитайки тези стихове от 1 до 16 на Филипяни 2 глава, Господи, промени ме, Господи, къде има нещо, което трябва да поправя? И знаете ли, почти съм уверен, че в по-големите случаи ще бъде да бъдеш същия ум като Христос. Не е, че не си показал достатъчно любов, не е, че не си направил това, не е, че не си направил това, а че не си имал съзнание Христово. И това е чудна вест. Това е блага вест. Това е Словото, на живота, което ти си призован да разказваш на хората. И Господ ти дава тази радост и тази привилегия. Нека да се помолим. Отче святи и правени, благодарим ти за чудното слово. Благодарим ти за благодата, за мира, който имаме в тебе. Благодарим ти и за всичко, което си ни дал. Благодарим ти за Христа. Благодарим ти, Господи, че само в Него и чрез Него имаме единство, основано на любов а не лицемерно. Благодаря ти, благослови всеки един брат и сестра, които са тук. Окоръжи ни, Господи, да търсим Твоето лице. Окоръжи ни да искаме да имаме ум Христов, съзнание Христово. И през тази седмица, Боже, ако наистина прекараме време в молитва, аз вярвам, че Ти ще ни говориш и ще ни дадеш на пътствия. Къде да бъдем верни на Тебе, къде да устояваме и най-вече как да имаме ум Христов. В името на Исус, нашия Господ и Спасител, помолих това. Амин.